Silva, думаше, бива ли попе, може ли с тебе в църквата да подем, да вземеш попе моливът, врат умрялите да пишеш, да пишеш, да ги възречеш, псалтиря да ми изпееш, като с църквата отишли, Васил на попът думаше. Пиши, попеле, възрицай, врат умрялите да пишеш от Кондоловата дружина, дед ги ти, попе, предаде. Половината ги плениха, половината ги убиха. Попът богузно погледна и ема му нищо не рече, чейнето му се тресеше и пак псалтире пееше. Е пък Васил му думаше, хайде, попеле, да подем край село, край харманята, серовата курие. Кът в курията стигнали, Васил на попът думаше, право ме в очи погледни, да видим, ще познаеш ли, че не съм Васил Даскалът, еми съм Георги Кондолов. И аз си косата остригах и си брадата обръснах, да не ме попе познаят, като дойда в Граматиково, в курията да те доведа, главата да ти одрека, да ти се попе отплате, дет ми дружината предаде. Е пък попът му думаше, войвода Георги Кондолов, халал ти праве, войвода, всичкото мое имание, само ми главата остави. Попеле, душе проклета, войвода Хилене знае, я не ти искам подкупът, нито ти искам имание, от сирома си избирано, и ми ти искам, попеле, до утре да се изселиш от село Граматиково, от село Есекията. Да не те Oh, God.